Приключението се завърта по посока на глава четвърта. Дори и под обсада можеш да победиш врага в засада. Драгоновият силует мъглив се бе изгубил зад хоризонта сив. Войниците изоставиха идеята да критикуват и бяха заети бодро да маршируват. Изглеждаше, че къща щастие открадват и обилно му се радват. Сякаш забравиха въпроси да задават, както и проблеми да създават. Новините, че ще строят гигантски укрепления, пораждаха вдъхновения за ветри настроения. Това въведение в исканото поведение бе обещаващо, макар и до някъде смущаващо. Огромен строеж се приема, като на изнемогата кроеш, и натиск от началството обилен, за дълг всесилен. Често глад и жажда, които усилието поражда, до степен, че идея за бунтове заражда. Но бе изчезнал отрицателния кръг, който представляваше за дисциплината недък. Легионерите, макар и смущението да отричаха, дори думата пясък с отвращение изричаха. Да разберат ситуацията бе им трудно и повече от чудно, че трябва на легенди да подражават, като срещу драгон се сражават. Така че дори планът за строеж бе на волята крепеш и към познатото купнеш. Някъде далеч назад, сред пясъчната смрад, се вдигаха мъгливи облаци от прах и предизвикваха инстинктивен страх. Едва ли бе възможно враг да се различи, ала загадъчността само ужаса увеличи. Но вместо като примитивни животни да реват и боговете на празно да зоват, подобно на от находчивост творба, войниците се подготвиха за борба и се потопиха във веселба. Макар че повечето се придвижваха пешком, изпитваха желание да маршируват тичешком. До възвишението последните километри бойците преодоляваха с скокове от цели метри. Щом до целта си пристигнаха, легионите на ентусиазма нови висоти достигнаха и бързо временен лагер вдигнаха. Дори при оглеждането пробно, а после и по-подробно, възвишението за крепост бе изключително удобно. Протегнала се като гигантска ръка, бликаше главната река. От руслото си бе ограничена, ала допълнително и с обградни хребети бе снабдена, чак докъдето в пясъците бе потопена. И като съкровище последно, там изчезваше сред дюните безследно. Войниците трябваше хребетите да обединят, като с крепостна стена ги обединят, а като за удобството повишение, цялото възвишение, макар и с цепнатини напръскано, в по-голямата си част бе от вятъра и пясъка излъскано. Да се изкатерят склоновете бе сложно и предизвикваше усещане тревожно, а от височината на върха спираше дъха. Макар и гладък като полиран с пчелен восък, върхът бе напълно плосък и подходящ за цитадела, контрола над местността поела. Като игра на полови случайности и нелепост, възвишенията се бяха превърнали в суперкрепост, за чието раждане, чрез строително изграждане, би могло да се призове време измерващо се във векове. Смущаващо възникна и подозрение, че създаденото свръхукрепление е на драгона умишлено творение. Все пак бе останало какво да се направи за структурите здрави. Войниците трябваше за стената камъни да нарежат, като склоновете на възвишението срежат. Щабът необходимото изчисляваше и задачи сред легионите поставяше. Какво да се направи бе ясно и се строеше бясно. Цепнатини и коридори се зазиждаха, макар и бойници в тях да се предвиждаха. Други се разширяваха и на дворцови галерии подражаваха, но усилени чрез стрелкови чупки, както и капанни дупки. Все пак на усилията средата лежеше върху изграждането на стената. Всички мощности комбинирани върху тази цел бяха концентрирани. За представяне достойно се целеше влияние двойно. Галериите се разширяваха, но така и стената с нужните камъни снабдяваха. Още подредени в колони се подреждаха и самостоятелни бастиони. Някои се строяха в образувалия се речен двор, други се рееха по хребетите в сбор. Склоновете се укрепяваха, още материали набавяха и така образуващата се стена заздравяваха. Във вериги и редици, по-работливи от картици, навсякъде копаеха войници. Материала прегрупираха и в мощни укрепления го инсталираха. Все пак предупредителни флагове се развяха, а тръбите тревожно се разпяха, защото стражите зверове се зряха. Съвсем понятно, най-вероятно, малката група бе от най-бързите бегачи, които предизвикваха усещане за палачи. Чудовищата изглеждаха тромави, големи, за вода решени, до степен настървени. От жажда пропускаха защитниците да виждат, както и опасностите да предвиждат. Ярнт към принца се обърна и на въпросителния поглед му отвърна. В стената още пролуки зеят, а враговете за вода копнеят. Рогатките едва ли ще ги спрат,
но преди да достигнат реката, зверовете трябва да умрат, иначе водата ще опаразитят. Тогава от предимството си трудно ще се възползваме, защото ще е проблем самите ние водоема да използваме. На ястреба имаш доверие, а той е в основата на съмнително поверие. Уж истината винаги казва, а по странен начин я разказва, така че себе си да възвеличава, като преувеличава. Съдейки по труповете на трите убити звяра, на Орър трудно може да се има вяра. Чудовищата имаха стрели и копия забити, ала пропуснах да видя паразити. Корк с изводи варира, фактите като коментира, с любознателно намерение, преливащо от съмнение. Някои убити при лова войници бяха стъпкани като гагрици, но имаше и привидно цели, макар и от източената им кръв прибледнели. Ако някой бе поискал трупове да пори, още гробове щеше да отвори. Паниката сред войските би била налична и едва ли на нещо познато ти прилична. Но сега трябва задачи на войниците да се възложат, по такъв начин враговете в гибел да положат. Ярт набързо разясни и какво да се направи после изясни. Нашествениците към водата ще припират и в стърмеж пролуки да намират, огражденията ще таранират. Ала едва ли ще подражават на алпинисти в опит да се катерят по бастионите като циркови артисти, така че използвай срещу врага балисти. Дори избиването на врага да се протака, избягва и риска на атака. Легионите нека с гледката да свикват и че могат да контролират ситуацията привикват. После полза за да имаме, плячката с огън и отвари ще стерилизираме. Месото допълнително ще изпечем и към припасите ще го привлечем. А срещу следващите нашественици, от драгонови пътешественици, ефект ще прилагаме, като от костите на плячката копия и стрели издяламе. Припасите си, за да стягаме, вече на трофеи трябва да залагаме. Гигантски бяха зверовете и оглушителни ревовете, предизвикващи във войниците страховете, неимоверни, до степени суеверни. Тежките стъпки земята тресяха, шипове на все страни стърчаха и всичко край себе си будяха, но и подобно на рогове бойни, сред пясъците знойни, владяващо тръбяха и от чипестите отверстия зловония чрез звук летяха. Очите червени и зловещи, трескави от жажда като в нажежени пещи, без да мигат, се стремяха за зора хора да достигат и така животи да задигат. Всеки от бойците си наложи да се пази, защото от ноздрите зверски наталази. Изпепеляващ дим се стелеше, който дори пясъка наоколо мелеше. Чудовищата бяха самото въплъщение на човешкото понятие за унищожение. Ярнт, Ворант и Верур особена задача се бяха възложили и върху предните рогатки се бяха разположили. Така изправени в цял ръст, сякаш бъркаха в очите на зверовете с пръст. До някъде такава и бе целта, за да предизвикат на чудовищата гибелта. Тримата лъкове в ръце държаха и да предизвикват вниманието си стремяха, като да улучат змеечервейте в очите, те целяха. Но дори и лишени от зрение, зверовете продължиха своето нападение. Дълги езици от муцуните се изплъзнаха и червиви паразити по тях се изплъзнаха. Към укрепленията полетяха, а пръски от отрова край нападателите се разлетяха. Ала преди да стигнат до целта си, те умряха, от всевъзможни заряди поразени и надлежно унищожени. Разчетите, изпълнени с дразновение, действаха старателно като на учение. Балистите развърнаха и на змийската омраза чрез изстрели отвърнаха. Скоро 17-те огромни нападатели престанаха да са на заплахата създатели, защото бяха поразени, окървавени и от живот лишени. Бронирани легионери в атака се втурнаха и острията в чудовищата гмурнаха. Бързо зверовете насякоха и плячката в крепостта завлякоха. С умения чрез находчивост открити, змиечервивите паразити надалече бяха отделени, на надлъжни парчета разделени и сред пясъците разпилени. Въпреки краткото нападение, като на дисциплината определение, строежа се задължи да продължи. Нови основи се появиха и съществуването на втора и трета стена заявиха. Бастионите допълнително се укрепяваха и взаимно съединяваха, чрез крепостни арки, които обещаваха на всеки враг посрещания жарки. Все пак опасностите продължиха и предупредителни трели фанфарите извиха, тъй като мътни облаци от прах се появиха. Вихрушките постепенно се съединиха и краищата на хоризонта обединиха в бездна от зараза вредна и омраза безпрогледна. Желание за унищожение обряд връхлиташе странен, мрачен свят. Прахът все още бе далече, ала сякаш задаваше всяко гърло вече. Насочват се насам, като подгонени от огнен плам. Означава, че за вражеска беда трудно ще набавят от другаде вода.
освен от защитената от нас река. Така че ентусиазъм ще се увлека, зверовете жажда и огън да въвлека. Принудени ще са веднага да нападат и в управляема от нас ситуация да изпадат, като мъртви под оръжията ни падат. Ернт планове създаде и на логиката на принца ги подаде. Когато фактите събрах, това вече го разбрах, но в обективен замисъл едва ли го побрах. Укрепленията все още се изграждат и те първа пътя на враговете ще преграждат. Макар че няколко стотин звяра ще са спрени, то хиляди едва ли биха били победени, особено такива заразени. А и с хищници ще се наложи да се разправяме и с кой знае какви заплахи още да се справяме. Корт бе разтревожен от развоя възможен. Ровът ще запалим и макар от нападение едва ли ще се избавим, определено змеечервите още ще забавим. Верур също се втурна да разисква и така движение на мисълта на принца да изисква. Огън, ров, необходим е на фактите ясен зов, че логиката ми се оказа обездвижена в обков. Корк изглеждаше от предложението замаян, до степен искрено насмаян. Дори и от целта да се увличат, близостта на огъня змеечервиите отричат. Когато повърхностно се разглежда, може да изглежда, че самите чудовища пламък бълват, но с киселина и отрова околността изпълват. Самият огън зверовете възмущава, защото собствените им жлези смущава. Така и сигналите на паразитите обърква и всяка амбиция силно се изтърква. Във възприятията им вода през пламък си е жива проба удряне на камък, а срещу тях е и гигантски замък. Така враговете ще тичат объркано назад-напред, а ние ще ги требеме навред, докато според нашите намерения градим укрепления, ред след ред. Ерен допълни и нагледно картината живот изпълни. Вярно е, че разполагаме с замък, но едва ли имаме достатъчно горимо за поддържане на пламък. Още повече, че искания зов е да запалим мощен ров, а дори да умувам до зори, едва ли ще измисля как пясък да гори. Принца поклати глава уморено, с нюанси несъкрушено. Решение да се създава, се налага и да се наблюдава. Само в рова погледнете и тъмни капки ще съзрете. Верур! Весело подхвърли и умората на принца някъде захвърли. Там нещо като надежда е прорасло, защото е протекло земно масло. Откъде ли изобщо се е взело и път пред пясъците така поело? Принца бе озадачен, но вече далече от огорчен. Жест към свитата си от благородници замахна и нуждата от дистанция спрямо тях премахна. Събитията, за да подреди, бе необходимо нови заповеди да им нареди. А Верур вниманието на принца умая, като с допусканията си го смая. Маслото е допълнителен придатък от великата гора остатък. На маслото градиенти са и всички горски компоненти, компресирани, изцедени и сега под повърхността разпределени. А каквито прашинки са оцелели, под форма на пясък върху повърхността са се излели, така получи се пустиня, а под нея се стели маслената тиня. Ернт вниманието на Корк изпълни, като описанието на Верур допълни. Но въпреки, че наоколо е доста прашно, би могло и да е значително по-страшно. Някои драгони са твърде големи, а други са зле в маневрите калени и могат ужаса от войната да ни спестят, като целия свят ни раздробят. За щастие българци оказа в кацането перфектен, а престоя му се очертава да бъде още по-ефектен. Цамбурна в океана доста леко, може да се каже меко, даже цунамито погълна, така че надеждата покълна, че нужното ще успеем да набавим и от нашествениците да се избавим. Така че пропускайки изобщо да се маем, огромен ров ще изкопаем. С пламъци ще го изпълним, като първо с масло го напълним. Дори и при наличието на червива гмеж, огънен ще ни спечели време за строеж. Корк внимание на всеки благородник отдели и задачите строго разпредели. Команди по цялата верига полетяха и цели легиони в рова влетяха. Войниците копаеха като на състезание, при стимулиращото осезание, нарешено за триумф съзнание. Скоро сякаш суетението мразеха, бойците до кръста в земно масло газеха, или по-скоро плуват, нехайки колко усилия целите им струват. Стремяха се рова да разширяват и поставените им задачи да изпълняват. Макар и все още смътна форма, връхлитащата сган отборна стана чудовищно гърмовна. Принца припусна към сигналистите отряда и нужното им заповяда. Фанфарите свои трели изляха и в тържествен призив те запяха. На бой, на бой! Приготви бастионите за победа в тежък бой. Войниците рова напуснаха и към балистите се спуснаха. Лавина от очи, жадна треска, бележаха странната гротеска на прииждащите орди, сплъзнали сред пяна морди. Вонящи рогове тръбяха, жадни гърла ревяха.
Ногти, зъби, шипове, скърцане и викове, под покрова, на отрова, бяха атакуваща основа, на най-странната сган, сякаш бълван от пясъчен вулкан. Рова преградно лумна и враждата решително се отскубна. Балистите тръщяха, облените в масло камени ядра летяха и на пътя всичко те горяха. Пясъка с вражда смърт поляха, като с масата си плът и кости смляха. Змиечервите пред пламъците се суетяха, объркано тръбяха и смутено зъби в костни плоскости трещяха. Движението на чудовищата стана мудно, защото бе им чудно, че инициативата им отнемат, а бе крайно време нещо ефективно да предприемат. Заровете бяха освирепели и жадни мисли телата им превзели. Чуваха как реката в водите лее, ала първо пламъкът трябваше да се преодолее. Даже вятърът съпричастно на хората помага и задошли в дим в гърлата на зверовете бе заед да слага. В рова пламъци бумтяха, изстрели от бастионите кантяха, а трите стени се строяха и преграда към водата бяха. Който и както някога да се бе стремил, едва ли толкова бързо бе строил, колкото българските легиони, подготвящи Коркт бастиони. Щом укрепленията придобиха удовлетворителни размери, принца реши плановете отново да премери. Съветниците си събра и думите внимателно избра. Там бяха и уморените благородници, изглеждащи като на обикновените войници сродници. От прах и дим умърлявени, с мантии в земно масло увалени, но за думите на своя принц бдяха и за всяка идея старателно следяха. 3 стени вече са построени, с бастиони укрепени, както и с ровове и стрелкови пространства отделени. Дори да преодолеят първата преграда, враговете ще ги очаква нова огнена ограда, придружена от гибелна награда. Лабиринт от бастиони ще насочва стадата в колони, в посока на прицелните жалони, където без да са съжалени, ще бъдат поголовно унищожени. Считам, че можем да устоим, до степен да победим. Зверовете определено ще забавим, ала искаме съвършенно от тях да се избавим. С цялото нашествие, за да се справим, какво още да направим? Когато враговете пред крепостта се спрат и много от тях умрат, останалите ще разберат, че трябва към инициативата да се държат, като похода си продължат. Разнообразието сред враговете има значителни заслуги, но основно са влечуги, т.е. дори мъртвешки жадни, зверовете ще достигнат до планините хладни. Организма им го позволява, а да предотвратим нахлуването нашия дълг ни повелява. Нашествието е още по-сложно, отколкото първоначално го считах за възможно. Иран констатира и вниманието на всички присъстващи засъбира. Някои зверове подробно разгледах и белези от стари рани съгледах. Те някои подробности разкриха, като си информация ме дариха. Драгонът е минал през вселенски кръстовища, които са сборища на всякакви чудовища, но и представляват на могъщи империи, леговища. Има данни достоверни, че ще срещнем въоръжени сили неимоверни. С армии, за да се разправим, е нужно случайността за бдение да изоставим и по-мащабно да боравим. Това означава, че подкрепление трябва да ни се назначава. Животните ще удържим и позициите ще задържим, но срещу армии ни трябват както вдъхновения и хитрумни изобретения, така и подкрепления, за да можем на щурм да издържим и дори в открит бой враговете да унищожим. Ще изпратя до императора съобщение за нужното намерение, снаряд от цял отряд, с най-подходящи вестоносци от изпитани бързоходци. Когато силите си подберат, даже коне трудно могат да им се опрат. Сам съм ги подбирал и усилено тренирал. Коркт светкавично предложи на кого задача да възложи. Дори от задължително високомерие, но императора едва ли ще прояви към куриерите доверие. Ще поиска твърдо потвърждение, за да включи свое култово съждение. А в предвид трябва да се вземе, че ни е проблем разполагането с време. Налага се да отидете персонално, искането за подкрепление да се окаже актуално. Гласът на Йерн се стелеше кадифено меко, но отказаното едва ли на някого стана по-леко. Налага се императора лично да убедите, че силите и задачите си трябва да разпределите, за да може във войната да победите. Като начало трябва да захвърли понятието вяло, а да действа все едно е подгонен от масло вряло. Необходимо е да се организира, на всички укрепления да сигнализира и поне 100 елитни легиона да мобилизира. И както при бойни действия се полага, се налага, храната и фуража в крепости да съберат и за дълга война да ги съхранят, както и кръвожадната ситуация, представяйки, изоставяйки, каквото и да било изключение, цялото население да се вдъхнови за бойно намерение. Оръжието нужно е да стигне, дори за онзи, който може само нож да вдигне, враг за да достигне. Оръжейниците трябва да работят денонощно, за да може въоръжението да бъде мощно.
Коне, кучета и крави, всичко зад стени трябва да се постави. Дори всички котета и гриви трябва да им се осигури пространство, за да бъдат живи. Те са мънички хитруши, извредители ще пълнят гуши, за да могат припасите да се предпазят срещу опасността. Дребни нашественици да ги облазят и с мърсотия и зарази да ги газят. Налага се кравите и конете си да храним, както и от беди грижливо да ги браним. Във всички планове обозрими тези животни са необходими. Но дори и от добрина привидна, за кучетата искам да съзра причина очевидна. Ерхерцог Хонадорн реагира, все едно идеята, мисленето в главата му стопира. Ерхерцогът бе императорски наместник и на принца пръв заместник. Информацията му от множество книги бе събрана и в многобройни походи и битки обиграна. В изпитанията бе стоик, както и щабен математик. Събитията за да предначертае, Хонадорн искаше винаги и всичко да узнае. За ерхерцога Йернт бе загадка, която само трупа догадка върху догадка. Затова Онодорн си бе поставил като цел своя изследване да е провел. Така бе склонен във всеки разговор да влита и странния съветник, дори за наглед обикновените неща да пита. Кучетата за сигнализационна охрана, както и за забата отбрана. Те са отлични разузнавачи и срещу дребни врагове безжалостни палачи. Верур вместо Йерн заговори и цяла тема към хоризонти от знание отвори. Малките гущери пустините се катерят, а могат и пролуки да намерят. А при обстоятелствата поради нашествието ясни, змиите са още по-опасни. В крепостите могат да попаднат и от засада всеки да нападнат. А и съвсем може да се окажеш с змия, спящото ти ложе. Срещу змиите всяко коте е щастие сравнимо, но подкрепено и от куче, за всеки успех е вдъхновимо. Всички същества ще са по различен начин будни, до степен на разумни и образуващи съюзи, сега изглеждащи абсурдни. Лисици, вълци, мечки дружно ще тичат по горските пътечки, да спасяват те сърнички, а ще помагат им и всички птички. Помежду си ще другаруват и дружини образуват, но когато и хората им помогнат, то съвсем ще се замогнат. Казано с една фраза, нашествениците ще бъдат посрещани чрез омраза. При това неимоверна, пораждаща промяна, прекомерна. Ще има само ние и тях, и с привичното държание до тука бях. Така че животинските наряди, групирани в отряди, ще курсират и пътища между крепостите ще трасират. Те са бързи, издръжливи и имат шанс да останат живи. Стига да ги подкрепим и съюза с тях да закрепим. Животните могат запаси да събират, но трябва да има къде да ги складират и при нужда да намират. Може би асимилира мудно, но всичко това изглежда близо до абсурдно. Трудно в доверие ще се отпусна, до степен вълча глутница в конюшната да пусна. Онодорн възмутено изръмжа, докато изражение на съмнение върху лицето му се задържа. А и описанията, които ваеш, е твърде мътно, откъде може със сигурност да знаеш. Всепризнато е, че си приказно красива, но гледната ти точка е прекомерно дива, за да е на доверие приемлива. Връзката с животните опитвам да подредя, още от преди да се родя. Верур продължи, поучителен тон на ерхерцога да държи. А и от на своя опит висота, Йерн доста яснота, в очакване за бъдещето внесе, след като много от въпросите ми понесе и отговорите им съответно ми поднесе. Така че нови порядки ще са вдъхновени и от вълците конетите ще са като осиновени. Това е много повече от пожелание, защото естествено състояние на дружба между всички, които са на наша служба. Между себе си ще забравят страховете, защото усещат, че нашествениците са враговете. Нови възприятия ще бъдат създадени, че нашествениците трябва да бъдат ядени. Т.е. трябва да се пазиш от стресница, когато видиш действие, сърна стравница. Законите вече са съвсем различни и на малко от привичното прилични. Какво може да ме интересува, че смърт сред лисиците и вълците върлува? Дори за услуга бих го счел и като именно такава пред съвестта си губих отчел. А въпреки добрата ти театралност, щом заменя твоята солидарност, на някъде заминава, докато се разминава, с понятието влияе, едва ли сред животни изненада ще ме смае. За да има ред, навред, е нужна дисциплина. Всичко останало е като направено от мека глина или от камина дим и излитнал през комин. Така че да пропуснем разговора за солидарност, която е слугиня на измамна благодарност. Онодорн бе далече от отзивчив и за подробностите изглеждаше придирчив. Вярно, че при хората интригата е закостеняла, от самоувереност преяла и самодоволство е създала.
Нашествениците вече сме видели, но в пряка битка, още с тях, оръжие едва сме вплели. Ала моето определение се подкрепя и от промяната във войнишкото поведение, към дразновение. Когато мечовете си още окървавим, тогава още ще се променим и животните ще се сдружим. Но е по-добре да го направим още сега съзнателно, вместо да чакаме изпитание деятелно. Време ще спестим и по-лесно ще победим. Верур! Стремеш ползите да разясни, бързо обясни. Дори при най-самоотвержено намерение, когато от укрепление, човек трудно може да се отдели и на няколко метра, а трябва да се изпрати нещо до цел отстояща на 50 км. Вълците могат да се пригодят и другата крепост с нужното да снабдят. Новини, оръжия, лекарства могат да спестят на хората опасните митарства и да достигнат, за където са предназначени, върху телата на вълци, прикачени. Освен това, животните самостоятелно храна могат да набавят и в крепостите да я доставят, което иначе дори и при действие сложно, трудно би се оказало за хората възможно. Пробно, както се поглежда, може да изглежда, като за предизвикателства за лудници, но използването на глутници и дори отделни животни ще поддържа комуникациите на нива грамотни и гарнизоните едва ли биха се чувствали самотни. Войниците ще бъдат добре организирани, информирани и морално стабилизирани. Във война това са преимущества, по-ценни от каквито и да било имущества. И как ще може на вълк да си обясни сносно за какво става дума относно? Все пак е само животно, с което едва ли може да се говори особено грамотно. Как товара през обсада да прекара и в коя крепост да го закара? Пощенските гълъби имат ориентиране за нужното направление намиране. Другите животни също с такова разполагат и задачи могат да им се възлагат. Налага се за перфектност трансформация, за по-подробна комуникация, но за това съществуват основи здрави и всеки дресьор може да се справи. Гласът на Верур поучително звънеше, а в главата на ерхерцога мисълта като вулкан гърмеше. Дори като звук, отказаното тук, на императора да подхвърля, по-добре ще от върха на кула да се хвърля. Иначе заслугите ми лесно ще пребори и прилудите ще ме затвори. Най-много да ми се уреди самостоятелна килия, в мекотата на която да се свия и срещу участта да вия. Възмущението на Онадорн пресъхна и той разочарованието си във въздишка пъхна. Все пак логиката на Верур е повече от здрава и интуицията ми подсказва, че е права. Животните за оцеляването ще са необходими, сложно заменими или най-малкото с предизвикателствата на войната съвместими. Годни са за преодоляване на обсади, както и за организиране срещу врага засади. Остава правилните методи да подберем, и с вълци и мечки да се разберем. Съюза ще позволи инициативата под наш контрол да вземем и към победа във войната да поемем. При създаденото обстоятелство, ваше могъщо сиятелство, може плана за войната на императора да предложи, избягвайки на опасност да се изложи. Онадорн към принца се обърна и в очакването си го обгърна. Мога само да гадая и от каквото се случи отново да се смая, но със сигурност едва ли особено желая изражението на императора да зърна, когато при него сам се върна. С оправданието, че нещо да съм му разправил, то легионите си сред пясъците съм изоставил. Обстоятелства като започна да излагам, съюз животните да предлагам, императора едва ли ще се прави труд да допуска дали съм луд, за по-авторитетно ще намира направо да ме екзекутира. Цялата кавалерия също с теб ще се върне и в ядро на новите войски ще се превърне. Дори в положение критично, тук е проблематично да използваме динамично. Ярн мнението показа, ала почти като заповед го изказа. На командването, за да набавя, се налага свой заместник да оставя. Срещу нас е враг зловещ, който в опустошаването на цели светове е вещ. Това привичната стратегия променя и традиционната схема за приемственост изменя. Благородниците интриги ще съчиняват и едва ли на някого централно ще се подчиняват. Вярно, че всеки ще иска да е в бой напред, но така ще пострада бойния ни ред. Онадорн е отличен началник щабен офицер, по-силен в битката от всеки легионер, но му е проблемно път да намира, дори гладен лъв да амбицира, от опасност да се брани или дори да се нахрани. Налага се заповеди да издава, а той подробно въпроси ще задава. Най-добре е ти пред императора да се явиш и с предложенията си да го възхитиш. Със сигурност ще те изслуша, а току виж и те послуша. Ти такова усещане създаваш, че уж разсеяно някого увещаваш, но в последствие се оказва, че го убеждаваш. Твоята гледна точка е приел и съответните действия предприел.
Тоест, едва ли е нужно нещо допълнително да учиш в мисията, за да сполучиш. Действително е така, ала ако пропусна да съм тук сега, за да ви казвам как да се оправяте с врага, въпреки оставените от мен наставления, ще е късно за каквито и да било подкрепления. От вас ще са останали само малко начупени костички, достойни за гнезда на пойни птички. Едва ли е толкова нужно да се обезкуражавате задружно, или пък да чувствате от свадата обида, тъй като аз ще отида. Съмнението на императора ще победя и да изпрати подкрепления ще го убедя. Верур! Се усмихна ободряващо, а останалите имаха вид, че се нуждаят от нещо освежаващо, смайването си за да преодолеят и думи от устните им да се излеят. Сорърт ще полетиш и с негова помощ чудеса ще сътвориш, като императора да убедиш. Само яркна усмивката отвърна, дързостта в очите на момичето, щом зърна. Ястребът е в полет горд, ала представлява и най-бързия транспорт. Изборът е завиден и най-вече очевиден. Верур! Продължи атмосфера на дразновеност да създава и усмивки да раздава. Норът ще те разкъса и на дребни залъци накъса. Коркът реагира в опит идеята да спира. Дори когато го държахме в клетки, ястребът едеше гледачите с десетки. Орът за империята е изключително полезен, иначе изборът щеше да е съвсем лесен и животът му щеше да е отнесен. А също мечта лелея в небето с огромен ястреб да се ерея. Но колкото и идеята да ме изкушава, едва ли си заслужава да опитам с този хищник да политам. Ястребът е далече от обикновен, ала би трябвало за него да съм неприкосновен. И макар да знае, че съм престолонаследник, ме пренебрегва за събеседник. Доскоро само от разузнаването и баща си бях чувал, че размисъл в главата на Орарт е върлувал и дори послания към владетели с вдъхновение диктувал. Това, че при разузнаването с нас разговаря, пропускайки на стрелите в гърба си да отговаря, само нови въпросителни отваря. Винаги трябва да се отчита, че на постоянство в държанието на Орарт е съмнително да се разчита. Идеята за безопасност е далеч от вредна, но тук разликата между нас е повече от бездна. Аз преминах етапа да мечтая сред облаците с Орарт, да играя. Още като малък бе готов да споделя с мене всеки залък. Дори корема на ястреба от глад да тътне, се ужасяваше от възможност да ме глътне. Да лети с мен обичаше и даже стихове в моя чест изричаше. Разговорът бе прекъснат, от много повече от рев откъснат. Рова целия гърмеше, докато в него вража плът гореше. Змеечервите в препятствието се хвърляха и пламъци загърляха. Следващите по телата им вървяха и всичко по пътя си тресяха, докато върху стената връхлетяха. Като пружини езиците развити, успяваха да стрелят с паразити. Много чудовища в рова умряха, но преминалите се стремяха с височината на стената да се справят, като на задни крака се изправят и път към водата да намерят, като едни върху други се катерят. Гранитното укрепление бе готово за сражение, а войниците пълни с вдъхновение, срещу влажето стълпотворение, срещащо своето унищожение. С арбалети, лъкове и алебарди, войниците се сражаваха по-яростно от леопарди. Змеечервеите падаха навред, но идваше следващия вражи ред. Размерите на зверовете често ги спасяваха, ала загубите им се увеличаваха, макар че докато с враговете се сражават, и хората започнаха да намаляват. Паразитите бяха различни, отени и лениви, и безнееха като харпи и диви. Сред легионерите се гърчаха, а телата им от стрели и удари с меч се бърчаха. Но всички змеечервеи към плът напираха, а някои даже я намираха. Мигом във войника се скриваха и жизнените му функции сриваха. Други зверове, насред съсък и ревове, стената с телата си заливаха и с отрова и заразия поливаха. Отровата понякога успяваше под бронята да проникне и така проблем за войника да възникне. Заразата съзнанието бе способно да обърка и поразения съвсем да побърка. Войника се чеше край себе си като обезумял, дори офицери, които иначе да погледне накриво едва ли би посмял. Ситуацията на стената бе тежка, с кошмари подновяване си във въртележка. Целият въздух вибрираше, трещеше и кръв от ушите и носовете на много от войниците течеше. Устните заповеди бяха в намечтите зона и дори фанфарите бяха загубили своята корона на дисциплината разпоредители, като на заповедите оповестители. Само чудовищата се чуваха, докато в битката върлуваха, но едва ли бе нужно сигнали да се дават, какво да се прави, всички да съзнават. Принц Коркт от щабния бастион се спусна и с цялата си свита в битката се впусна. Бойците бяха в жестокост освирепели, в транс поели и с избиването на враговете се заели. Остриетата в очаха,
жертвите се чаха, докато змеечервеите съскаха, мучаха, пронизително квичаха и владяващо воняха. Пръскаха хората с гнусни феромони и причиняващи страхове хормони. Иначе бяха предназначени хищници да отблъснат, но сега се използваха най-съкровените страхове на хората да лъснат и решителността за победа в отчаяние да блъснат. Войниците често повръщаха, но въпреки това с удари на оръжията отвръщаха. Легионерите лекарства, приготвено от Йернт и Верур, бяха поели и сега бяха повече от смели. Вонята игнорираха и плътно се дисциплинираха. Така хората внушенията преодоляваха и на свой ред яростно врага нападаха. Дим, кръв и газ. Въпреки горещината стелеше се мраз. Удари и трясък. В праха проследваше и на мълнии електрическия блясък. Всички се сражаваха в различен свят, от приказна залят и от дързост в битката облят. Дори собствените рани трудно се усещаха, докато оръжията вражеските удари пресрещаха. Резервните легиони по рампите се стичаха в колони, падналите си другари да заместят и с оръжия змеечервеите в унищожението да преместят. Трудно можеш да се отгадне кой ще победи, когато димът и прахът се разреди и се зареди с тежки черни дъждовни капки, които зверовете ловяха като хвърляни хапки. Скоро валежът се обърна на порой и се разпадна нападащия вражи строй. Димът от рова раздразнил бе небето, по начин, който сякаш извикал бе морето. Пороят като градушка биеше и сякаш пясъка от пустинята миеше. Трудно бе даже да се диша от валящата саждена киша. Земята сякаш бе полята от мастило, пясъка под себе си прикрило. Все пак порая бе вода, променила околната среда. Змеечервеите загубиха към реката интерес, защото дъжда отоли жадния им стрес. Вече отказваха риска да умират и на групи започнаха да се събират. После от укреплението съвсем се отделиха и курс определиха към зелените поля на Българт, защото гонеше ги глад, който за стомасите им бе престанал да бъде млад. Чудовищата така устремно в посока на целта се спуснаха, че практически препуснаха. Образува се странна призрачна тишина над покритата с трупове стена. Въпреки звучно биещия порой, по земята и човешкия боен строй, сякаш всичко бе застинало в покой. Даже небесните гръмотевици бяха като свенливи шумотевици. Принц Коркт вървеше по стената и в негова чест се вееха знамената. Поне онези, които бяха оцелели, но гордост и решителност над войските бяха се излели. Принцът бе се сражавал на стената пръв, изпълнен с бойна стръв, но дъжда бе измил от меча му вражата кръв. Сега острието блестеше и сякаш за ново сражение зовеше. Корт се отказа оръжието да прибира и предпочете и роста си в него да побира. И така погледите на войниците да събира. Нека всеки принца помнеше така, че е с оръжие в ръка. Легионерите името на принца си крещяха и приветствено с оръжие трещяха, но други се оказаха от глас лишени, защото бяха в битка усмъртени. Когато бойните позиции обиколи, принца си позволи отново на щабния бастион да се въдвори и гледката към ситуацията да си осигури. Едва ли би било голямо разкритие, ако определя, че е станало чудовищно кръвопролитие. Корт погледна към стената полуразрушена, а стойката му изглеждаше съкрушена. Цветът на българската бойна мощ, затъпкана смъртна нощ, и на войниците всички подвези мъжки, противопоставени на драгонови въшки. Предполагам, че е повече от видно, че усещането е обидно. За логиката има място заделено, но казаното е добре определено. Йернт будеше изумление с чудесното си настроение. Сякаш бе хищник, държан в метална плетка на тежка клетка, и изведнъж за вражеска беда бе получил свобода. Корк погледна с несигурност и съмнение заради странното изглеждащото на Йернт поведение. Знаеше, че дължи на телохранителя повече от награди, златна плитка, за победата в тази ключова битка. Самият Йернт цялата бойна позиция многократно бе прекусил и змеечервеите във впечатляващо количество косил. Умението му идваше толкова естествено, че граничеше със свръхестествено. Йернт изглеждаше приветлив, защото по особен начин чувстваше се жив и щастлив, като хищник див, който способностите си разкрива, враговете си като убива. Между другото, гладът си за да утоли, но основно удоволствието си за да задоволи. Определено ми е интересно как успяваш да убиваш зверовете толкова лесно. Корк въпроса си зададе и важност му придаде. Да се повярва на видяното е доста трудно и води до заключение абсурдно, че самите се предоставят
и да ги пронижиш, се оставят. Едва ли налага се да крия, че трябва да пропуснем обяснение с магия, както и за такова свързано с някой трик, който да измъкна от ръкава си с възторжен вик. Ала разполаган с боен опит отличен, далече над познатото от вас приличен. Ярнт продължи доволно да се усмихва, а потока от думи на устните му забрави, понятието стихва. Съвсем скромно победихме, защото само част от чудовищата избихме, но че сме сила се убедихме. Разправихме се до някъде с нападението, на влечугото, ала между другото. Врагът ще ни върхлети след час, затова трябва да избегнем изпадания за хлас. Легионите е необходимо да се реорганизират и към нова битка да напират. Винаги се къпим във вдъхновение за всяко следващо сражение, но до сега нали точно това правихме и с нападателите се справихме. А целта на враговете е променена, защото жаждата им е вече отолена. Принцът изглеждаше по-скоро озадачен, отколкото смутен. Ваше могъщо сиятелство трябва да се заеме освен с на меча си блескателство, малко и с на логиката и паметта деятелство. Врррр! Отново в разговора се намеси и съвсем на принца мислите умеси. Дори за мигновение едва ли може да има съмнение, че след такова яростно сражение някой ще е в настроение, спомени да анализира и на логиката си да сигнализира за мъдростта попълнения от философски изпълнения. Преди Корт можеше само да сънува, че е възможно някой да го критикува. Считаше се за в мисълта ефектен и в различните видове разбиране перфектен. Сега всичко се беше променило, но самочувствието на принца все още бе в предишен навик приютило. Този някой съм като минимум аз и понеже едва ли има време ще ме слушаш изпадайки в захлас, Ярн достатъчно ни каза, а нататък логиката ни показа. Драгонът е минал през зверски сварталища, но и през имперски обиталища и че ни очакват много повече от сблъсъци условни и ще участваме в сражения баснословни, подредени в легиони стройни, срещу нашите са цели армии многобройни. Казано съвсем отговорно е безспорно, че както се предполага, всяка вража армия разполага с обозни ешелони, натоварени с храни и водни съхранителни балони, зад животните дистанции държат, с миризмата на водата си да избегнат, да ги подведат. Срещу оръжията ни да дръзват, едва ли през глава, ще бързат, но все пак насам се плъзват. Със старанията са запознати, със стратегията са запознати и обсадните похвати им са добре познати. Едва ли може да има друго становище, освен че реката ни е истинско съкровище. От наша страна, като въведения, ще се наложат нападения, поне докато плячката от убити зверове съберем и в складовете на крепостта я приберем. Така че за да оцеляваме ще се налага и на открито да се сражаваме. По-добре е предварително от крепленията да излезем и в бой с авангарда им да влезем. Преди главните им сили да са се присъединили, трябва предните им отряди да сме унищожили. Това ще ги накара да премислят и че сме силен противник да осмислят. Така ред в укрепленията ни да въдворим, още време ще осигурим. Врррр! Без заето обясненията да продължава, като ясно осъзнава, че както пред щаба се изправяше, всички благородници арогантно получаваше. Както вече изтъкнах, на чудесни съветници се натъкнах. Корк бързо коментира, в опит мислите си схема да събира. Отделно, че са моите охранители, но сега и на логика и мъдрост повелители. Веднага с действие ще се заемем и с легиони извън бойното поле да поемем. Останалите плячката ще прибират и укрепленията ремонтират. Принца нужните заповеди издаде и атмосфера на бързо действие създаде. Повечето войници бяха изморени, но заповедите бяха от усърдието им заверени. Броня, оръжие, стрели, всичко се прибираше като изметено сметли, а месото се пакетираше в бали и котли. Дори в съдове направени от камък, всичко се събираше в укрепения замък. Пороя бе престанал, но по дюните мастиленият свят бе останал. Черно-синия пясък бе сякаш от друг свят с злокобен крясък. На място да се намират и бойното поле да контролират. Няколко легиона маршируваха по склона на най-близката дюна, огромна, която за контрол над местността бе удобна. Срещу легионерите се появи редица, очертаваща фронта с пунктири като скица. Враговете изглеждаха изпънати като тънка струна, но някак всеки бе по-ловък от маймуна. Паднали зверове прескачаха и от копнеж за битка те подскачаха. В салта се превъртаха и криволичейки за капани и засади се озъртаха. Но врага е само от няколко кохорти за дозор, би трябвало да побягна дори с риск,
за чувство на позор. Моите легиони са от ветерани закалени и противниковите отряди бързо ще бъдат смлени. Принцът впечатление от видяното засъбира и коментира. Врагът напира за визуално разузнаване, ала е тук и за бойните възможности опознаване, така че едва ли ще се спира предизвикателства срещу легионерите да намира. Верур реагира информационно-съзидателно с изражение назидателно. Желая да ни предизвикат, като атака срещу себе си да предизвикат. Считат, че ако авангарда им е излишно многоброен, може да потиснат устрема ни боен. И мислите си, за да съберем, зад стените да се приберем. Така че със сигурност боя ще приемат, за да могат и с цялостната ни оценка да се заемат. Това налудничево мятане насам натам едва ли заслужава доверие даже грам. Всичко е военен танц, който се стреми да разчупи емоционалния ни гланц. Биха могли дори за кратко да побягнат или до подобна хитрост да прибягнат. После отново ще се обърнат и битката в предизвикателства обърнат. Проверяват доколко дисциплината на легионите ще устои и как атаката ни ще се построи. Впечатление създаваш, че във военна академия преподаваш. Корп се усмихна вяло, а лицето му бе от умора пребледняло. Ако с хора се сражаваме, едва ли ще се наложи творчество да съживяваме. Т.е. казаното от теб е само слово и е малко вероятно врага да ни изпита с нещо ново. Все пак, Керн, ще послушам и в твоите думи ще се вслушам. Каквото и самочувствието ти на експерт да предполага, какво действие ни предлага. Използвай само арбалети и леки скорпионни стреломети. Колкото и на скорост и маневри да набляга, врага от залпове стрели трудно може да избяга. Избий врага от разстояние и пропусни да му намираш в ръкопашна битка занимание. Така много малко ще научат и бързо да изградят стратегия едва ли ще сполучат. Но същото важи за мен и в следваща битка ще се чувствам осъкатен. И аз желая врага да опозная и какви изненади крие да узная. Принца разговора прекъсна и към хералдите заповедна дума се откъсна. Избягвайки даже миг да се протака, фанфарите свириха атака. Нападащите легиони редиците оплътниха, щитовете като стена укрепиха и пики напред наклониха. Боен вик изкрещяха и почти веднага нервите им изтрещяха. Някои войници в бяг назад се хвърлиха, докато всичко тежащо им захвърляха. Ветераните, при които навиците на дисциплината наделяха, просто спряха и в земята дръжките на пиките опряха. Но въпреки това остриетата нервно се тресяха. Офицерите бяха внимателно подбрани и в много предизвикателства обиграни. Опитваха се войниците да държат в строй и дори да ги водят срещу странните врагове за бой. Командирите къмшици и мечове размахваха и всяко съмнение в своята решителност заред премахваха. Някои войници заповедите следяха, но ентусиазъм за победа трудно бе да се каже, че преследваха. Както на дисциплината правилата диктуваха, легионерите в атака маршируваха, паническите им мисли, които в главите им върлуваха. Все пак войниците чувства за дълг изпитваха и се опитваха на командирите си да подражават, като срещу враговете се сражават. При това като нападат, въпреки че на цели редици продължават да падат. Враговете за инициатива бдяха и легионерите като трева косяха. Фанфарите да пеят спряха, а удивени на принца очите бяха. Когато към телохранителите се извърна и с въпроси ги обгърна. Сега пък какво става, че атаката престава? Нали враговете са малцина и би трябвало да погинат те мърцина? Гледката е далече оттърпима, да виждам на поражение картина. Нали току-що нова решителност себе си открихме и победихме, змиечервиви страшни зверове, за чието унищожение всяко съзнание зове. Само е ясно, че войниците ми срещат нещо ужасно, до степен да изпадат в паника на ниво органика. Враговете са далече от своите подкрепления, а едва ли им са толкова велики бойните изпълнения. Какво всъщност става, искам някой да ми обяснява. В стандартна битка ни въвличат, но макар отдалече само на войници да приличат, враговете се различават от отбора, който знаем като хора. Верур! Бързо предположи, като своето мнение изложи. В създаденото положение едва ли има особено значение, колко изненадан изглежда моя вид, но искам да зная какво всъщност имаш ти в предвид. Принца желаеше развитие на представеното пред него разкритие. Ако тревопасно от драгона пред нас застава, едва ли ще го сбъркаме за крава, въпреки че мучи през мрака и има 4 крака. И в настоящото уравнение, даденото сравнение, едва ли ще престава, само с груби щрихи да остава в нашата представа. Така е и при нещо с прилично на човек,
По-скоро ще го сметнем. По-скоро ще се сметнем за жертва на слънчев пек, защото дори в протежение на век да наблюдаваме, в видяното ще продължим да се съмняваме. От друг свят, чрез кошмарите възпят, пред нас враг е застанал и едва ли дори силуетът е останал. От познатия ни образ ефирно лек за човек. На всеки го гледното становище е, че е срещнал поне чудовище. Дали на съзнанието душевния мир е нарушен от представа за вампир, или на кошмарите творец върхлите жив мъртвец. Проблемно е с точност да се каже, но образец за страх на съзнанието ще се покаже и така да се побегне ще подскаже. Верур отново е права, със своята логика повече от здрава. Ирът момичето подкрепи и думите му в съзнанието на принца закрепи. Спомените си като прегледам и от реакцията на войниците ти каквото гледам. Имаме си дело с демонни змийчуги, въпреки че наглед да се различават от влечуги. Но видът им до някъде подвежда и спрямо тях винаги ликвидация трябва да се провежда. Какво казаното означава, че си реол на странност врага да се обкръжава? Лявата вежда на Корт въпросително подскочи, докато вниманието му към Йерн се насочи. Дори да си в битките уверен, ако пропуснеш подхода верен, върху много драгони живота може да се окаже повече от мизерен. В резултат настроението и изражението се променя, както и цялата органика се изменя. При това кардинално, до степени на функционално. Очите виждат отлично сред сумрак. Усукани сухожилия изпават всеки крак. Устни и уши просто липсват, а скули по лицето трудно може да се каже, че се вписват. Носната кухина е отворена, а всяко око е схлътнала ципа притворена. А това, което разбираме като ръка, с вида си поражда на отвращение, тъга. От прешление е съчленена и като гънещо влечуга определена. Ако някой крайника отсече, достатъчно е към раната отрязъка да се привлече. Практически веднага ръката зараства, а ако се почака, то съвсем нова израства. Змиечервеите, щом демонстрира това свое свойство, то отлита в петите на легионерите цялото геройство. Когато такава претворена твар съзираш, все едно мумия от древна гробница визираш. А змиечервеите са силни и чевръсти и могат да откъснат човешка глава само с пръсти. Затова при създаденото обстоятелство, ваше могъщо сиятелство, бързо решение трябва да намира, като с кавалерията чрез атака реагира. Конете са по-запознати с примитивните похвати. Вражите съскания ще преодолеят и оръжията на своите ездачи върху змиечервеите ще излеят. Войниците в колебания се препъваха и легионите по целия фронт се огъваха. Повечето офицери бяха убити, а сърцата на легионерите свити. Принц Корк нужното разпореди и кавалерията атака зареди, като по двата фланга сражението обгреди. Щом обръчът се сключи, конницата в бой се включи, като подаръчна за принца пратка, завързалата се схватка бе съвсем кратка. Конниците толкова бързо налетяха и оръжията им в атака полетяха, че подробностите от враговете едва след сражението видяха. Змейчугите едва разбраха, кога умряха. Над бойното поле се разнесе вик, израз на тържествуващ победен лик. Труповете на враговете бяха от пясъка извлечени и до крепостта довлечени. Както принца разпореди, цялата армия се изреди и с удари във вражите тела се награди. Войниците захвърлиха всяко колебание, защото получиха нужното познание, че на змийчугите костите можеха да бъдат щупени, а животите пречупени, и дори да се движеха отсечените вражи крайници, на собствената си гибел ставаха познайници. Последва бърз анализ и сумиране, както и на легионите прегрупиране. Някои бяха разформирани, но останалите пълноценно бяха организирани. Припасите съответно изчислени и на съхранение в крепостта зачислени. Всичките 66 ескадрона, както и 12 легиона, бяха построени в походна колона и към българци спратени ядра на следващите армии, за да бъдат от тях създадени. Много от изпратените бяха срани, но се брояха за ветерани. Всички стари догми при тях бяха забравени, защото знаеха пред какви врагове са изправени. Кавалерията, колкото и да се старае, за надбягване с змиечервеите едва ли може да си играе, но инициативата от врага изтръгвай, взимай орард и тръгвай. Йерн, докато Верур инструктира, сякаш във въздуха на маршрута чертаеше пунктира. Империята от змиечервеите да избавим, се налага да забравим как да се бавим, защото е необходимо влечугите да изпреварим.
Трябва преимуществото си да използваме и от тях трябва да се възползваме. Особено както се е заел, далечните съобщения да е поел. Още повече, че разполага с теб за помагач, във вида на летящ ездач. За нужното към императора дознание привързах към Орард и от принца личното послание. С подробно на събитията описание. До Орард си се доближил, че и в контакт с него даже си бил, въпреки че особености заподозрях, когато от небето го извикате видях. С налеопитството подбуди, Верур се очуди. С Орард е приятно да се говори, дори когато му се иска да поспори, но едва ли някой ще се смае, като знае, че лоялността на Орард към когото и да броди, любовта към теб винаги го ръководи. С мен може и да разговаря, защото любопитството му се отваря, или враговете си за да побеждава, желая някой като мен, редом с него да се сражава. Ала теб се цяло те обича и с предаността си те облича. Всеки го би бил готов да нападне, само и само да избегне косъм от главата ти да падне. Древният гастрономически интерес, дори и предизвикан от мощен стрес, е изместен от значение, защото все пак е възпрял своето примитивно намерение. В прикачения към ястреба пакет, съгласно логически етикет, има допълнение за визуално изяснение. Думите дори олицетворение за ясност им трябва още ефикасност. Така цял отряд художници разпънаха триножници и илюстрации и карти изрисуваха и дори портрети на различните врагове нарисуваха. Илюстрациите ще помогнат съмненията на императора да надмогнат. Добре, че Орард е толкова як за полет да се справи с такъв товар в полет пряк. Така че с ентусиазъм на приключението си обвързвай или просто бързай.